Здравейте! Добре дошли в апартамент за гости, направен изцяло от нас, с пълно проектиране, менажиране, авторски надзор. Една от любимите ми бани е това. Искам да ви покажа какво сме проектирали тук. Прекрасна душ кабина, съвсем малка баня, на която обаче сме създали едно бижу. Хоп! Така че да може, когато никой не се къпе, тя да бъде по-просторна. Сивия бетон в комбинация с сините флакони са изключително забавни и създават настроението, като човек се къпе или е затворен в това малко пространство. Обичам допълнителните светлини, затова ги демонстрирам винаги. Ето един прекрасен шкаф в тая малка баня, който със своите 90 см направо изглежда просторен. А зад вратата има скрита пералня и цяло мокро, но аз няма да ви ги покажа, защото точно това е целта. Никой не ги вижда. Аз съм Яна Мечкарова, а това е Кала Дизайн Студио.